Твоя ден, уважаеми зрители, продължава. Честит празник. Десислава Бакърджиева и Веселин Плачков са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Честит празник. Честит благодарим празник за поканата. Честит празник. В отлично настроение сте. Започнахме да си говорим още преди да влезем в ефир. Какво си мислите на днешния ден? Как се събудихте? Дези. Едно от нещата, които... Първо си включих нова телевизия, това въобще не е реклама. Добре, започваме. Да запее ли? И второто нещо, което си помечтах, да има повече пари за култура. Да има повече български сериали, повече български филми, повече хора, които жалеят за културата ни, които искат да пишат хубави книги. Преди нас имаше един прекрасен гост в студиото, който е добър писател. Да има повече пари за култура. Господин Плачков. Значи, първо да, добро утро и честит празник. Аз сутринта си мислех, гледайки телевизия и пиейки кафе, и си давах сметка, че пак някакъв празник, нали, пак някакъв празник, в който протоколно някакви неща минават. Се случват по програма. Се случват, да, по програма. Ще има заря, ще има бомбони там, сергийки. Доста хора пътуват за почивка за 3 дена на море, последни. 4-километрова опашка на да, кулата. Това със сигурност сте го видели да, в новинарските емисии. Нашите власти имащи временни, постоянни, трябва да облекат другите костюми, защото ще има чествания по протокол, там пиарите се занимават. И в крайна сметка си давам, всеки път си го мисля това нещо. Бе, тия хора са ни оставили държава и нашето задължение е само да я поддържаме и да празнуваме техните успехи, да ги оценяваме. Ние оценяваме ги до някъде техните успехи, пак казвам, до някъде, обаче някак си не пазим това, което са ни завещали. Ай, това е по-важното от това да държим гръмки слова и да анализираме и тук нещо да словоохотнича в студията, е по-важно да вършим нещо за държавата, да благодарим, че имаме тия дарове. Редно ли е да позиционираме на масата дори и сега тук темата за това каква е разликата между управниците тогава, когато се случва съединението с всички усилия, твърда позиция, заявена пред великите сили, да, обединението на хората от тях самите. И днес какво се случва? Не, разбира се, де си? Нещата, които ни различават, са по-скоро той времето е различно. Аз затова времето е различно. Менталитета ни се промени с годините. Всички тези нови технологии малко ни изкривиха, направиха ни малко по-мързеливи, малко по-обединени в платформите, но не и на живо, така да се каже. И мисля, че това ни разделяне, което се вижда сега в обществото, тогава е било точно обратното. Хората са имали една цел, мисия, всички са намирали начин да се съберат, да се случат тези неща, които те си поставили като цел и като задача. Докато сега да събереш единомисленици е толкова голяма рядкост, че просто, може би затова и се дължи факта, че нямаме правителство, че нямаме обединение в определени политически сили, нали, че в културата все нещо не сме съгласни, че, нали, примерно тоя филм не ни харесва. Той в културата, в различните среди има някакъв вид разединение, което изплува по определени поводи. Това ни липсва сега. Това е голямата разлика, че тогава сме вярвали повече в идеали. Менталитета ни е бил сякаш по-различен, пак го повтарям. Имали сме повече желание за сплотеност. И тя се е случвала, а сега това го няма. Тоест, причината можем да търсим и в самите хора, които в момента живеем и обичаме тази държава. Да. Не само в политиците. Ако търсим обаче дефицит в политическата класа, къде е той? А не, той е в изцяло. Аз наскоро пак в вашата телевизия някакво интервю давах при Деси Банова. И то точно това. Обществото изгражда такива политици. Те не са част от друго общество. Те са от това общество. Тоест пак първопричината сме всички ние. Първо трябва да си търсим винаги причината в нас си.
голяма грешка е да търсим причините само извън нас. Не, напротив, в нас, във всичко, което правим. И наистина на малките хора не могат да им се случат големи неща, е казал един мой приятел, който много обичам. Много малки хора живеят днешно време. Нали, ако говорим за тогава за Захари Стоянов и айде, куп още други хора и от Централния революционен комитет, защото това е подготвен акт, известно време, това събитие, съединението, в момента такива хора не съществуват. Във времето, пак казвам, ето давам ви Захари Стоянов, дайте ми съвременник такъв. Не говорим само като творец, като писател, като... Нали, като обединител, Да. Държавник. На нашите политици в момента, ние си говорихме преди малко някакви неща, освен администратор, човек трябва да е държавник. Да. Държавническо мислене. Да можеш да носиш отговорност. Да можеш да си извън живота, смъртта, нали, да мислиш над тези неща. Това е, изисква друг тип мислене, друг тип биография. В момента такива хора нямаме и затова имаме такива слаби времена. Може би имаме, не. Къде са? Не съм съгласна. Това ще попитам. Просто имаме... Не ги виждаме, но... и не са на сцената, на терена, политически. Може би не е модерно лиги. Да си такъв. Разберете ме правилно. Разбира може се, би не е модерно защо... да си такъв ти човек. Ти го каза преди малко, те са вярвали. Наивитета в днешно време, наивитета, който е нужен. Ти няма наивитет. Го няма. То не съществува. Наивника изглежда глупак. И оттам идва и това нещо да не се случва. С Добромир Банев си говорихме и за словото. Покрай словото, то е част и от културата на един народ, от духовността на един народ. Да. Къде сега, къде е културата? Общо взето можем да говорим до безкрай. Може би не искам и да ви го причинявам този разговор. Няма смисъл. Днеска е празник. Нека да сме празника добро днеска. Но тогава има ли разлика? Сега е ясно къде е. Тогава къде е била културата и духовността? Ами фактът, че ние сме запазили народопсихологията, идентичността си, културните си ценности през толкова векове робство, вярата си, вярата, християнската вяра, значи това не е случайно. Значи тези хора са намерили начин, независимо, че не са живели в модерни времена, не са имали тези технологии, да си отвориш таблета и да си напишеш на приятел, който живее на другия край на света, какъв ти е, нали, какво ти е желанието да свършиш днес. Те някак си са намерили начин да са заедно, да запазят ценностната си система, да запазят своята култура и тя да се развива. А сега ние търсим начин да деградираме. Търсим начин да плюем хората, които постигат нещо, което е много голяма грешка, защото в нормалните държави, когато един човек успее, те го подкрепят. Те го лансират и му дават възможност да се изявява и да се развива. Тук е точно обратното. Можещия човек, знаещия човек е потъпкван и му е търсено винаги, ще използвам българския изказ, подвола теле, търсят му се косурите, защото на никой не му е удобно някой да е успешен. И това е за всяка една сфера и за културата също много важи това нещо. Ох, много ми се иска да кажа, че не си права и да те репликирам с нещо категорично, но си оставам само с вътрешната надежда, че някъде там може да грешиш. Да не е на 100% истина това, което казваш. На финала сме на нашия разговор и исках да ви попитам още веднъж и за словото, понеже си говорихме да. С Добромир Банев много дълбоко по тази тема. Къде е словото днес? Всъщност липсата на слово в настоящите лидери на политическата сцена ни е проблем да не се обединяват хората. Ние буквално наричахме, не аз персонално като журналист, не мога да вземам позиция, но... Ето, например, президента Радев след няколко речи на връх Нова година беше обвинен, че разединява вместо да обединява нацията. В този смисъл не реферирам към него. Да, не искам да конкретизирам, се. Защото могат да изброя вероятно още редица други политици активни, които не работят за обединение, а по-скоро разединяват. Разбира се. Вижте. Защо? Словото е дар. Словото е дар. Аз много често го цитирам Шекспир, но пак с голяма сила важи това. Порок е дарът впрегнат в зла посока. Добре насочен става дар порок. Ние много лошо насочваме словото. Много лош подсмисъл му даваме през цялото време. Не знаем какво да правим с този дар, наречен слово. И оттам идват всичките ни големи проблеми. Ето това ще ви кажа. Не можеш да използваш думи така. Трябва да налагаш един определен език.
език на... Не обичам да казвам този език на омразата, нали, не ми харесва като израз и като примерно, може би е най-точно. Език на омразата с отрицание, с акценти сложени към негативното, към неуспешното. Кашлашки език на момента, извинявайте за думата, която ползвам. А другото, което е положението задължава. Задължава да се... Когато ти си някъде... Ето в момента ние здеси сме пред вашите зрители. По телевизор. Това е трибуна. Тя задължава определен изказ. Ние може да говорим по друг начин в живота. Но на сцена, на определена трибуна, изисква, задължава определен изказ. Трябва да си отговорен към това, което казваш, защото те чуват други хора. Други хора те следват и от твоите думи проистичат процеси. Оттам зависят съдби. Но пак казвам, малки хора, на тях не им стига... Тоест думата има тежест. Може би това се, е хубаво да осъзнаем. Защото позицията, която... Тя няма тежест заради човека. Позицията, която взема. Посланието, да. Посланията, които отправят. Затова е много, много прецизно трябва да работим с словото и да осъзнаваме къде се намираме и в какви времена живеем. И да имаме повече положителни послания. Нека да те чуем и да намерим начин, да. Нека да минем към хубавите неща. В България има изключително талантливи хора. И политици, и икономисти. И наистина, има много. Нека да мислим положително. Нека да ги ценим тези хора, да си ги ухажваме, както се казва, защото тази държава може да пребъде. Щом е през толкова много векове успява да се съхрани, независимо от всичките исторически катаклизми, нека да сме по-обединени и нека да има повече поводи за гордост. Дай Боже. Аз само на финала ти кажа, в това, ако не бяхме добри хора българите, в това време на тотално беззаконие, други държави щяха да се изтребили. Ние все още се обичаме. Ние все още се обичаме. Да. Много хубаво. Много ви благодаря. Много хубави гости имаме днес. Уважаеми зрители, ние много си ги харесваме. Надявам се и вие да ги харесвате и да са ви интересни разговорите, които водим. Благодаря ви още веднъж. Светли хора сте и е хубаво на светли дни да виждаме в телевизионния ефир. Не говоря само за нашия. Да. Такива светли хора като благодарим. Вас. Казах го и на Добромир Банев. И ви очаквам отново. Благодаря. А сега отиваме към Мартин Георгиев, нашия колега. Защо? Защото БДЖ организира атракционно пътуване с влак с парен локомотив по случай деня на съединението между Княжество България и Източна Румелия. На Деси хареса така, този подход и тази идея, която вече е реализирана. Композицията тръгна от Горна Оряховица.